ЦСКА поведе еднолично в класирането на А група. Тази вечер червените спечелиха убедителна победа с 3-0 срещу Локомотив Пловдив. Армейците поведаха в резултата в 19-та минута с хубав гол на Мишел Платини след асистенция на дебютиралия днес с червената фланелка Жуниор Мораес. Домакините отвоиха своята предина след още 17 минути, когато самият Мораес реализира 11-метров наказателен удар, след като преди това бразилецът падна в наказателното поле. Малко по-късно беше отменен и редовен гол на Локомотив Пловдив заради засада. През вторите 45 минути отново домакините бяха по-активният отбор и достигнаха до нов гол. Крайният резултат беше оформен в 66-та минута след перфектна контратака, завършена от Спас Делев. В края на матча Изиков кара за ЦСКА, но голът му беше отменен. Да, то като стане 3-0, тогава вече е по-лесно. До тогава също мисля, че надигравахме отбора на Локомотив Пловдив по всички показатели. Само липсваше още голове да вкараме. След като паднаха головете, второто по време, вече след третия гол, можехме да реализираме още. Видяхте, мисля, че тук имаше и Дуспа, трябва да я гледам. Накрая и отменен гол на Зико. Нормални неща в футбол. Мислам дека сме ощетени с един гол и Дуспата, кога... Според нас не беше Дуспа, тоа е многу за еден матч, така да ако се земи во предвид дека уште на самиот старт се повреди Карвалјо и дека останахме без централно нападател, тоа многу се одрази на нашата игра и додека вкаравме новиот фудбалист Коцев, кој не се вклопи на добро ниво, тука може да се види дека голот е чист и дека нема никаква Дуспа, меѓутоа добро, тоа е одлуката на судијата.